Един болт изчупен. Останал един болт. Направих малко бъркотия, трябва да изчистя възможно най-бързо. Доста лошо. Ми се струва леко мътно охладителната течност. Леко бяла. А не е добре. Кратко обобщение на това какво се случи в миналия епизод. Установих, че от колата има течно масло и има нужда да се обслужи. Проучих как да я обслужа и какво ще ми трябва. Поръчах необходимите неща и ги разопаковах. Като в този епизод ще се случи и самото обслужване. Време е да направим обслужването. Преди да започнем, виждам, че е доста мръсно тук, така че първо ще изчистим. Чиста работа, хубава работа. Изчистих. Мисля, че е време да започна работа. Планирам да започна с гарнитурата на капака на главата, тъй като ако налея прясно масло, част от него може би ще изтече, затова започвам с гарнитурата. Let's go! Планирам да започна с махането на филтър купе. Ще махна този капак, след това този капак, трябва да развия капачката, ще премахна бобините и след това би трябвало да мога да махна самия капак и да сменя гарнитурата. Преди да започна, да си сложа новите придобивки. Покривалото магнитно е, стои. Мога да се облегна. И да не забравяме магнитната паничка за болтовете. Купе, страхотна мръсотия. Ставам ги настрани. Един болт се оказа, че е с различен разбай, явно е бил счупен преди това. Последния път аз като го сменях не беше така. Време е да премахнем бобините. Ето тук се избутват леко с отверката и се надигат, се освобождават. Сега трябва да развием всички 6 бобини и да не забравяме в какъв ред са. Развих всички болтове, тези отзад бяха страшно досадни. Нещо падна долу, не съм сигурен какво точно, след малко ще проверя. И мисля, че е време да надигнем капака и да сменим гарнитурата. Я ще се опитам да я махна, бях забравя да махна CCV нещото. Преди да започнем да махаме всякакви гарнитури, искам да видя какво точно са ми изпратили, да видя дали имам всички части. Имаме средните гарнитури. Имаме за всички болтове гарнитурите. Аз като махах някой от тях дори не видях дали има на всички от тях. И голямата основна гарнитура. Ето, не знам защо изглежда така, може би друг материал. Честно казвам, не изглежда толкова зле. Не виждам и пукнатини самия капак. Уф. Ето го проблема. Направо се изява. Или поне един от проблемите, нямам представа. Почистих
повърхността възможно колкото се може най-добре. Има достатъчно високотемпературен силикон все още, но ще опитам с макетно нещо да го изтъркам. И след това ще продължа с слагането на гарнитурата. Преди да започна да слагам гарнитурата по капака, мисля да сложа тези уплътнения на болтовете, за да мога, след като нанеса силикона на всички тези места, да стегна спокойно. Искам да ви покажа колко прилежно ги изчистих. Една от шайбите беше паднала и я търсих сигурно 20 минути. Накрая се оказа, че е паднала съвсем назад, отдолу под колата. Пасва идеално. Ще сложа силикон на всички необходими места и след това ще сложа и на тези уплътнения тук. Време е да слагам силикона. Има около 5 до 15 минути, докато мога да моделирам. Изглежда легнало добре. Трябва да започнем от средата. Ще мина набързо с куверта. Време е да ги стегнем. Сложил съм 8 Нм. Съвсем къса приставка, би трябвало да е достатъчно. Все пак е стара пластмаса и да внимаваме да не я спукаме. Да. Ето, спуснахме един. Стегнах абсолютно всичко каквото трябва. Започвам да връщам нещата както си бяха. Малко ще изчиста около капака на главата, за да видя евентуално ако след това има теч откъде е. Може би утре ще продължа с смяната на маслото, тъй като стана късно. След. Доста по-добре. Стават последните два болта за фикатора и да върнем филтъра. Така или иначе, като сме там, можем и да го сменим. Луснах и леглото, където седи филтъра. Пътване. Накрая сгубих всичко. Ще пробвам да запаля след малко, но преди това да си изчистя работната среда. Останал един болт. Май беше от нулата. Настъпи момента на истината. Забравеният болт наистина беше от нулата. Трябваше само да повдигна горния капак и да го завия обратно. Време е да сменя маслото и филтрите. След това ще направя диагностика и ще пробвам колата. Планирам да започна с разхлабването на масления филтър, за да може маслото хубаво да се стече. След това ще развия маслената пробка, ще източа маслото и ще проверя течностите. Хидравличната течност за чистачки мога да направя диагностика на ходовата част, ще разклатя гумите, да видя дали няма да трябва някой накрайник. За да развия масления филтър ми трябва вложка 36 мм. Ето я, купих я специално. Ето тръг. Отхлабих масления филтър, подготвям масления съд, за да събера маслото след това в него.
дойде с разни уплътнения. Ще го направя това нещо. След това ще вдигна колата, за да мога да сляза под нея и да развия маслената пробка. Преди да вдигна колата, ще е добре да застопоря. Тук идват тези метални стопорители. След малко ще ги сложа. Почти съм готов за повдигането на автомобила. Имам две стойки, които ще сложа от всяка една страна, като ще започна да вдигам от всяка една страна от задната част, където са повдигателните точки. След това ще плъзна стойките и ще мога да вляза под колата. Вдигнах колата, време да отпусна крика. Колата вече е във въздуха, ще я побутна няколко пъти да видя всичко стабилно. Ако всичко е наред, ще вляза под колата и ще развия маслената пробка. Отворих капачето и тук ще точи маслото. Се опитам да го разходя. Тръгна. Направих малко бъркотия, трябва да изчистя възможно най-бързо преди да попия в бетона. Докато чакаме маслото да се изтече, може да вече да премахнем масления филтър, да го сменим. Нека видим какво има вътре. В маслен филтър уплътнения и шайба, както се надявах. Слагам го в найлонче да не се стече. Сложих чисто новите уплътнения. Ще сложа филтъра и го затягам. Трябва да затегна капачката на маслен филтър на 25 Нм. Ще го нагасудя на метричния ключ и започвам да стягам. Слагам нова шайба на маслената пробка и влизам под колата да я стягам. Стегнах маслената пробка. Започна да наливам масло. Ще започна с 5 литра. Още вече забравих да си купа фания. Петлитровата туба свърши. Време е да налеем малките 1 литрови. Последният 6 литър почти свърши, изтече в двигателя. Започвам с половинката, но ще гледам да наливам лека по лека, като следя масленото ниво, докъде стига. Ето е маслената пробка. Трябва да бъде между тези двете. Започвам да наливам последната. Налях допълнително 200. Сега ще измеря нивото на маслото. Изглежда точно където трябва. Като смъкна колата, ще проверя отново. Време е да сменя въздушния филтър. О, някакъв по-специален е. Отворих кутията на филтъра. Ето го стария филтър. По-различен е. Този е някакъв по-специален с допълнителна филтрация. Смених въздушния филтър, останах да проверя течностите, хидравличната течност и течността за чистачки. Като гледам до първото отделение, мисля, че може да добавим още маничко. Се наложи още се маничко да долеем, тъй като е малко под нивото. Нека да видим и антифриза. Последния път беше малко. Долях вода. Ако е ниско, трябва да изскочи нагоре. Доста лошо. Отворих антифриза и ми се струва леко мътно охладителната течност. Леко бяла. Това не е добре. Уши от тревога. Това всъщност е поплавъка, който е бял, а не самата течност. Сипах малко вода, за да проверя. Сега ще сложа малко антифриз. Като тръгна на път, вече ще проверя какво е нивото. Остава течността за чистачки. Вътре вече има някаква течност, но ще наля още малко.
Мисля, че съм за ново казанче, тъй като това доста се е напукало. Това беше обслужването. Докато колата беше горе, прегледах гумите за луфтове. Абсолютно никакъв проблем нямаше в накачването, така че мисля, че сме окей. Единственото нещо, което ми остана, са чистачките. Успях да го разгадая, ще сложи и другата вече. Трябва леко да се стисне. Ето, влиза в рамото в момента и стиска. Би трябвало да е това. Това беше обслужването. Надявам се да ви е харесало. В следващия клип ще видим какво ще правим. Може би ще оправим ръжда или пък окачването.